всичко е утре. И в твоята трудова характеристика, какви други умения имаш? Постой. Много почнеш да ми лазиш по нервичките наши. Рисковано. Да мамим и да подменяме документи в нашата страна, окей. Да рекетираме и да изудваме, да. Няма как да мине. Ясно ли съм? Ладно, не ви бягай, бей се убит. Беру не това, бе, цай се.